Великите европейци. Една поредица на Пламен Асенов. Така през 1989 година започва прочутата реч в Конгреса на Съединените щати на Лех Валенса, полски електротехник, който с Божията помощ и тази на папата, Роналд Рейган и Лейди Маргарет Тачер, сряза на дребни парчета комунистическата желязна завеса и я прати пред другите буклуци на историята. А после същата тази реч започва още веднъж. Ме народ. We the people. Ние народа. С тези величави думи от Конституцията на САЩ, Валенса се обръща към конгресмените и благодари на американския народ за подкрепата на демокрацията по света. Макар да не е официално лице, той наистина говори и има естественото право да говори от името на полския народ, събран тогава в една огромна солидарност. Лех Валенса е роден през 1943 година в Попово на Висла. Полша е окупирана от германците и баща му, дърводелеца Болеслав, е пратен в концлагер. Оцелява, но само за да умре почти веднага след това в къщи. 8 деца остават на ръцете на майката и живеят в бедност. Будния Лех завършва за електротехник, но вместо в университета постъпва в автомобилен сервиз. През 67-ма става електротехник в данските корабостроителни заводи. Мястото, което е сцена за най-значимите роли на този човек – упоритата му съпротива срещу комунизма и раждането на профсъюза Солидарност. Истински католик и човек закърмен с дух на съпротива, Валенса се проявява още през 1968. Тогава, вдъхновени от прашката пролет, полските студенти организират протести и срещат известна подкрепа от работниците, събития в които Валенса участва. През 70-та комунистическия режим на Владислав Гомулка заради икономически трудности, в които сам е вкарал страната, вдига цените на много стоки. В гданските заводи започва стачка, потушена безмилостно. Убити са поне 30 души, около 1000 са ранени, над 3000 арестувани. Стачки и работнически бунтове обхващат цялата страна, но режима успява да ги потуши със сила. Този път. И не задълго. Слушаме Чеслав Немен с неговата рапсодия от 1970 година по текст на полския поет от 19 век Киприан Норвит. Рапсодията е записана малко по-рано, но имам чувството, че се появява точно на време, за да оплаче жертвите на режима, излезли на мирна демонстрация и разстрелвани от упор с картечници и автомати в Гданск. 27-годишният тогава Валенса, макар активен участник в събитията, отървава кожата, дори не е арестуван. Вместо да се откаже обаче, той още повече вярва в необходимостта от промени и се забърква все по-дълбоко с нелегални организации като Работническия комитет за подкрепа и Балтийския свободен синдикат. Разбира се, тайната полиция не спи. През 76-та е уволнен от корабостроителницата и стои дълго без работа. В следващите години с жена си Данута и децата, чието брой бързо нараства до 8, често гладуват. Още по-често нямат мира от присъствието на всякакви хора, дошли по синдикални дела, а усещат и постоянното присъствие на службите за сигурност. Когато през август 80-та в Гданск започва нова стачка обаче, безработният Валенса буквално прескача оградата на завода и става един от лидерите на протеста. Имал е време да мисли какво да се прави и сега започва да го прави. Като идеите му включват правилата, протеста да е колкото може по-мирен и колкото може по-масов. Исканията към властите пък включват законното право на независими синдикати, както и на стачки. Преговорите води човека с юнашките мустаци, Лех Валенса, върху сюжет от чийто живот режисьора Анджей Вайда снима наградение на следващата година в Кан филм «Човека от желязо». Ако всичко тръгне добре, ние очевидно можем още в понеделник да се върнем на работа, но искаме това да бъде подписано черно на бяло, казва Валенса в този документален запис от преговорите през 80-та. Ще го имате черно на бяло, отвръща преговарящия комунист от Централния комитет на партията. Ще го имаме, но това е някога, а ние го искаме сега, заявява му Лех. И властта подписва черно на бяло редица от стъпки. Координационният комитет на стачката бързо се превръща в ръководно тяло на новия независим профсъюз Солидарност. Скоро 10 милиона души от 40 милиона на Полша се записват в него. Макар че никой не знае, дните на съветската комунистическа система са преброени, остава само да свършат. Разбира се, процесът не е лесен и продължава почти 10 години.
на комунистите в Полша бързо им писва да гледат как властта изтича между пръстите им и на 13 декември 81 година Войчех Ярузелски, генерала, лежал първо в сталински лагер, а после воювал заедно с Сталин срещу немците, обявява извънредно положение. Военната хунта веднага въвежда редица забрани, включително забранява солидарност. Лех Валенса и много други активисти са арестувани. Той специално е интерниран за 11 месеца, след което се връща на работа в Гданск като електротехник. Там през 83-та го заварва новината, че получава Нобеловата награда за мир, тъй като се страхува, че ако излезе от страната, полските власти няма да го допуснат обратно. Той изпраща в Стокхолм жена си Данута да получи наградата, а в Нобеловата си реч, която тя чете от негово име, заявява: на този тържествен ден моето място е с тези, сред които израснах и на които принадлежа, работниците от Гданск. Така с мирни, но упорите и решителни стъпки се развиват нещата в Полша, а и в целия тогавашен социалистически концлагер. В Москва на власт идва Горбачов и мъртвата хватка малко отслабва. Икономиката на комунистическата система рухва, включително заради безумните разходи за въоръжаване. През април 89-та полските комунисти сядат с опозицията на кръгла маса, на която се договарят първите истински промени в страната, включително контролирани избори за Сейм и напълно свободни избори за възстановения Сенат, в който комунистите не печелят нито едно място. Сформира се правителство начало с Тадеуш Мазовецки, съветник на Валенса. Боцерович започва тъй наречената шокова терапия, която бързо извежда Полша от блатото, в което е затънала, до страна с просперираща икономика и свободен пазар. Самия Валенса, който ненавижда официалностите и трудно издържа в парламента повече от час, печели президентските избори в края на 90-та, като използва слогана «Не го искам, но нямам избор». Поляците схващат правилно. Няма избор, защото трябва ефективно да се разчистят авгиевите обори на десетилетното комунистическо управление. И той дава всичко от себе си, макар че не е лесно, заради непремерения си език, но и заради естествените трудности в началото на прехода. Популярността на Валенса спада до степен, че след президентския мандат той изхвърча от активната политика и никога не се връща в нея. В Полша тогава има два големи хита. Не вярвайте на електротехниците и Валенса, къде са моите 100 милиона? Валенса, давай мои 100 милиона. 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 Не знам точно кога, как и на кого Лех Валенса е обещавал тези 100 милиона злоти, които му се търсят, но нищо чудно и да го е направил, като си има предвид, че е човек, меко казано, доста цапнат в устата. Ето, например, как описва той времето, когато солидарност е на власт и собствения му екип управлява. Половината ден взимахме решения, а през другата половина излизахме на улицата и протестирахме срещу тях. От тогава мина доста време, но Валенса продължава да си бъде същия чешит и до днес. В последните години той, човека, който казва за себе си, че е последният революционер на света и най-добре това така и да си остане, внесе смут на няколко пъти в Полша. Първо, и там не се мина без дълъг цикъл на избухващи и затихващи дебати по темата бил ли е Лех Валенса сътрудник на бившите комунистически тайни служби. Второ, той се прочу с изказвания, които търпят остри критики. Например, в съгласие с католическата доктрина Валенса се обяви против абортите. Нападна също безмилостно гейовете. Заяви, че Турция трябва да е член на Европейския съюз. Застъпи се за превръщането на Европейския съюз в единна държава с централно управление. Най-шокиращо обаче за поляците е може би идеята му, че Полша трябва да се обедини с Германия, буквално да стане част от нея. Разбира се, подхвърлени просто така, тези изказвания звучат безумно, но ако се погледне в дълбочина, Лех Валенса има своите основания да ги прави. Пък и напоследък, той явно се опитва да помогне на страната си, като развива някаква по-стратегическа визия за бъдещето на Европа и света. Колкото и противоречив да е сегашния му образ обаче, едно е сигурно. Мястото на Лех Валенса в човешката история на 20 век отдавна е запазено.